Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. През последните почти два месеца придобихме навика почти всяка седмица да им излизат нови и нови скандали. На фона на още проверки, ревизии и установени нарушения. Въпреки несигурността, рамката на политическия пъзел се вижда, но в сърцевината му винаги стои финансовата и фискалната стабилност. В какво състояние е държавната сметка и какво предстои? На какъв етап е икономиката ни? Говорим за възстановяване, но имаме ли основания да спираме икономически мерки или трябва да мислим за нови? След разминаването в позициите на бившия финансов министър и новия служебен, да има или да няма актуализация на бюджета, в крайна сметка такова прекрояване се готви. Започната и процедурата по план сметката за до година. В какви параметри ще се движим, къде са най-големите течове сега и най-вече ще се предвиждат ли нови разходи и подкрепа за бизнеса при евентуална нова вълна на есен. В студиото вече е служебният министър на финансите, господин Асен Василев. Здравейте! Здравейте! Да започнем от брифинга днес, отново с инхаус поръчките, които станаха така нашумяли. Вие обявихте, че през последната над две години, 43% от държавни средства са се разпределяли без конкурс. Видяхме Разходите на държавните предприятия. Точно така. Видяхме подобна схема при ББР, при автомагистрали и при други дружества. Как ще го спрете това? Това, което работим с Агенцията по обществени поръчки и с дирекциите в Министерството, първо закон за изменение и допълнение на закона за обществените поръчки, където практиката да бъде пресечена през пълно транспониране на евродирективите, които казват, че ако се направи инхаус поръчка, съответната фирма няма право да ползва подизпълнители. Освен това, трябва парламент, да, който се надяваме след 3 седмици, живот и здраве, да го имаме. Но другото, по което работим междувременно, е методически указания, промяна в правилника за прилагане, които да затегнат режима и в пълен размер да се прилага това, че може да става само при спешни случаи, че може да става само при доказан капацитет на дружеството да извърши дейността. Тоест има изисквания и сега в закона, които просто не се спазват напълно, а отделно има и вратички, които се ползват. Къде ще ги разпишете това стесняване на възможностите? Защото с поднормативен акт? С правилника за прилагане на закона това може да стане в някаква част и другото е с методически указания от самата агенция. От самата агенция? Да. Добре, а за колко хора и фирми става въпрос, всъщност, които са свързани с тези над 8 милиарда лева, казахте? Фирмите са доста, особено тези, които получават, но и тези, които възлагат, но имаме една голяма концентрация в големи фирми, които се занимават най-вече с строителство от някакъв вид. Автомагистрали, разбира се, са един голям раздавач на такива инхаус поръчки, ДКК, монтажи, също. Ако тотално се спре по този начин да няма инхаус поръчки, не се ли притеснявате от обратния ефект? Не. Ще има, примерно, малки проекти, малки общини, които ще се затруднят в... Тоест, да се... Значи въпросът не е тотално да се спре. Ако една община си има общинско дружество за почистване, няма нищо по-естествено от това, това общинско дружество да ходи и да почиства, а не да се минава през обществена поръчка за тази дейност. А ще се въведе ли, примерно, лимит, така, измислям си процента, примерно, вие, фирмата трябва да... или дружеството, или който е там подизпълнител, трябва да бъде на 90% в капацитет да може да извърши дадената услуга, за да... По принцип, за да не се влиза в тази... Европейските регулации са императивни в това отношение. Дружеството трябва да може на 100% да извърши дейността. Иначе трябва да минете през обществена поръчка. Тоест, ние не сме го приложили... Ние не сме го приложили правилно, точно така. И сме оставили вратичка в нашия закон, която позволява дружеството да ползва подизпълнители и де-факто да по този начин да се заобикаля закона за обществените поръчки. На фона на цялата тази изнесена информация, вие все още не може да отстраните шефа на Държавната финансова инспекция. Така ли е? Не може да се свържете с него все още? Не може да го отстраните? Не само аз, а и доста хора в Министерството, които се опитват да го намерят. Опити за телефонни обаждания, опити за доставяне от тях поне 4 пъти. В момента се работи с нотариус, който да му връчи цялото нещо и така нататък. Мисля, че на 1 юли тази сага приключва, защото минава някакъв там административен срок, в който ако не може да го намерим, ще се счита за връчено цялото нещо. Да, питам ви, не се ли чувствате малко като с вързани ръце, защото това виждаме се повтаря и при ББР, където също не може да смените... Това според мен е... Първо, може би лошо законодателство на първо място, но как да ви кажа,
ако един човек тръгне да се крие по този начин и да не си върши работата, и тук не говорим за някой служител, а говорим все пак за шефа на Държавната финансова инспекция. Това е човека, който трябва да ръководи контролните органи на държавата, де-факто. Ами как този човек контролира каквото и да е, ако той няма честа и доблестта да се появи и се крие по този начин? Бяхте казали, че ще осигурите и вече са осигурени над 80 милиона лева за продължаването на магистрала Хемус до края на годината. Този половин милиард, който очаквате всъщност да се върне един вид, това са средствата, които разбрахме, че са по сметка в БНБ. Или самото дружество Автомагистрали трябва да върнат? Не, тези пари са в нарочна сметка, до която Автомагистрали имат достъп. Така че нали, парите в момента са в Министерството на финансите, но Автомагистрали направо да ги харчат. Имайки предвид, че те са разплатили 70% от дейността, е свършена 15-16% от дейността. И по техни разчети в това отношение, на тях им трябва 80 милиона, за да довършат, но да няма спирания сметка, и така нататък. Тези средства не е запорирана, така ли? Тоест, те могат да ги, да ги върнат, това имам предвид. Да, да, могат. Могат. Да. Добре, вие така ли всъщност очаквате, примерно към очаквате юли месец да видите какво ще бъде изпълнението на преизпълнението на бюджета? Тези половин милиард влизат ли в тези милиард и половина, които... Не. Те са си средства, които така, те са били дадени като средства по ПМС към Автомагистрали. Те се връщат, но това няма никакво отношение нито към приходната, нито към разходната част на бюджета. Няма да има? Не, няма. Добре, т.е. юли месец очаквате около милиард, милиард и половина повече... До края на годината. До края на годината, приходи. Да, може да за цялата година. Значи от митниците около 400 до 600 милиона допълнителни приходи и някъде от порядъка на около 1 милиард допълнителни приходи от Национална агенция за приходите. Защо един служебен министър на финансите трябва да прави актуализация? Защо правите план сметката на друг финансов министър, който ще дойде? Ние подготвяме проект за актуализация. Основната причина за този проект е, че има голяма вероятност, бих казал почти сигурност, да има есенна вълна на вируса. Ако има есенна вълна на вируса, ще трябва в доста спешен порядък да се реагира с допълнителни разходи за здравната система, допълнителни разходи за бизнеса и всичко това в текущия бюджет липсва. В текущия бюджет кризата беше заложена, че ще свърши на 31 март. Ние, както виждате, в момента продължаваме да правим разходи, защото кризата не е съвсем свършила. Ако има есенна вълна, тези разходи трябва да бъдат подготвени и остойностени. Оттам нататък ще има парламент, ще има ново правителство. Те, ако не искат актуализация, просто няма да я гласуват. Но нищо не пречи тя да е подготвена, ние да сме изпланирали всичко. И оттам нататък, идвайки едно ново правителство с парламента, не да ги оставим в небрано лозе и да се чудят два месеца как да подготвят нещо такова, а да има готов проект, на който да могат да стъпят. Преди време бяхте казали, че имате в около свободен ресурс, грубо казано, около 2 милиарда. Ако към тях прибавим до края на годината и този милиард, ли ще е милиард и половина, ако говорим за тези 3 милиарда, грубо казано, за, според вас как трябва да бъдат разпределени, ако ни чака наистина по-силна COVID вълна на есен, за нови мерки, какви да бъдат те? Ще се спира ли 60 на 40, защото вече има критики, че вие не казвате, че спирате 60 на 40, но ограничавате режима. Така. Този милиард и половина, най-грубо казвам, допълнителни приходи, според мен трябва да бъде разпределен като разходи, т.е. да се запази текущата макрорамка, да не се увеличава дефицита. Начина по който той най-вероятно ще бъде разпределен, както знаем, 50 лева за пенсионерите са традиционни. Да. Според мен те... не трябва да продължат, а трябва да се направи актуализация на пенсиите, така че те да влязат по един по-справедлив начин. Там Министерство на труда, НОИ си имат методики, работят с съответните организации, Гроб, как да го преизчислят. Гроб Донев каза, че няма възможност, няма достатъчно средства за такъв вид актуализация. Ами според нашите разчети има, но чакаме от НОИ все пак да видим това какво ще струва. Тоест, възможно е... Допускате, че в рамките на тази година може да се направи актуализация и те, старите пенсии да станат по-справедливи спрямо новите, така да, ли? Да, абсолютно.
колко средства долу-горе ще са необходими? Казвате, все още се чакат разчетите. Все още се чакат разчетите на НОИ. Нека да дойдат, като представяме актуализацията на бюджета. Там това със сигурност, ако е възможно, ще бъде заложено. Тоест, този 1 милиард може да отиде специално за пенсиите? Не, не. Там така или иначе ще отидат сравнително малко пари. Трябва да се заложат мерки от типа на 60 на 40 за бизнеса, като те да бъдат прецизирани в зелена зона, както сме в момента с ниска заболеваемост, те са едни, в жълта са други, в червена са трети, в тъмно-червена, когато всичко е затворено, не дай си Боже, са четвърти. За да може да се реагира адекватно, а не когато влезем в съответната зона, тогава да мислим какви да са мерките. Господин Гълъб Донев направи работна група, в която влизат бизнеса, синдикатите, различните съсловни организации, което всъщност да изработи какви да бъдат тези мерки, съответно те да бъдат остойностени. И третото голямо перо в актуализацията са мерките, свързани с здравната система. Там вчера работихме с Българския лекарски съюз, с Българския зъболекарски съюз, с Здравната каса, с Министерство на здравеопазването. Много дълга 6-часова работна среща, където се прецизира методиката, по която да се дават парите на медиците, която също е свързана. При зелена зона се правят едни неща, при жълта други, при червена трети. И това тези, нещо в момента точно на първа линия, и не само, и всички останали. И това нещо в момента се остойностява и също ще бъде заложено в актуализацията. Тоест, идеята на тази актуализация е да се подготви държавата за една криза идваща. Ако се окаже, че няма нужда да се плащат тези пари, че кризата не дойде, всичко е наред, нали? Ще имаме по-малък дефицит. Но ако се окаже, че дойде кризата, трябва да сме готови. А не да импровизираме, както на нас сега не се налага да импровизираме. Очаквате ли много негативен ефект сега, летните месеци, от това, че стеснихте обсега на 60 на 40? Не. Стеснихме обсега, за да може наистина фирмите, които са силно ударени от кризата и секторите да го ползват. За всички други има план за възстановяване, който 2 милиарда и половина се пусна ликвидност на пазара, т.е. фирмите могат да вземат пари от порядка 2 милиарда и половина, което е много повече, отколкото 60 на 40 някога е предоставило. Тази мярка всъщност може ли да стартира сега? Тя е стартирала. Вече банките раздават пари. Като там участват почти всички големи банки, мисля, че само една от големите банки все още не е подписала. Така че фирмите, да, могат да отидат в банките, да подадат документи и да получат ликвидна подкрепа. Т.е. да вземат за 7 години пари до 70% от оборота 2019 или 2020, която е по-високата година, като първата година нямат никакви плащания. Казахте нещо друго, когато заговорихме за финанси и за бюджет, че ви се виждат много малко събраните средства от концесионни такси. Възнамерявате ли да ги вдигате? Тоест, смятате ли то, нали, период на време на действие? Това е пак работа за един парламент, да. И в Министерство на енергетиката да си погледнат методиката за изчисляване на концесионни такси, която на всеки 3 години трябва да се обновява. Но според вас трябва да се вдигне. Но според мен... Нека да го кажа по друг начин. Аз не вярвам, че всички наземни и подземни богатства, които държавата дава на концесия в момента, струват 100 милиона лева на година. Аз мисля, че България е една доста по-богата страна и че тези надземни и подземни богатства трябва да носят по-голям доход. Как се движим в момента? Какъв растеж, така както виждате в момента нещата с икономиката ни, без да знаем каква вълна ни очаква на есен? Над 2,7 ли, колкото долу-горе е заложено като растеж за икономиката, ще видим в края на годината? Ами аз съм оптимист и мисля, че ще сме малко над 2,7. Всички данни към момента икономически сочат, че се движим по-добре от заложеното, но пак казвам, това много зависи есента и зимата, какво ще се случи с COVID. Понеже започната и процедурата за бюджетната сметка за до година, там според вас какво би трябвало да се заложи като някакви основни параметри? Повече да се заложи на разходната част пак или? Това според мен вече наистина е в прерогатива на едно редовно правителство с един редовен парламент. Тази работа е започната в най-обща форма, тъй като трябва първо да се завърши актуализацията и се стъпи на актуализацията, за да може да се планира бюджета за до година. Най-обща рамка, нали, са общи параметри, инфлация, очакван растеж, този тип параметри, които зададат макрорамката.
Очаквате ли и скоро, да очакваме ли ние всъщност, да се попълни така наречен черен списък по закона Магнитски с още физически и юридически лица свързани? В момента сме отправили запитвания към чужди търговски регистри, към чужди служби, за да подадат евентуална свързаност или фирми, в които има други лица, които участват. В момента, в който получим тази информация, може да се наложи актуализация на списъка. Кога очаквате евентуално да... Различно е за различните държави. Някои отговарят по-бързо, някои по-бавно. Проверки в митниците правихте на финала на разговора. Сме там имали някакви нарушения установени? Казахте, че в началото на мандата на служебния кабинет казахте, че и там ще има проверки. Затова ви питам. Не, в митниците сменихме управленския състав и се прие на Министерски съвет нов правилник на митниците, който засилва последващото звеното за последващ контрол. Другото, което е, в който влиза една декларация, с която митническите служители дават достъп до банкова тайна, така че да могат не само в България и в чужбина, така че да могат да бъдат имотни регистри и банкови сметки сравнени с техните доходи. Следващите седмици да очакваме ли още проверки в други дружества? По-скоро не. Проверките си вървят по един нормален начин и не мисля, че можем да очакваме някакви нови инициативи. Добре, много ви благодаря за това участие. Продължаваме и оставаме на тема пари, защото последните седмици наблюдаваме една нова тенденция. Няколко банки спряха срочните депозити и те се трансформираха в разплащателни сметки. Ясно е, че в банките има рекордни спестявания. Само тези на домакинствата са за над 63 милиарда лева към месец май тази година. Ръст от близо 12% на размера им на годишна база. Защо обаче не се предоставят, например, нови продукти, чрез които хората да имат стимула да оставят парите си в банките, а се спират възможности? На този фон и банковите такси растат. И как се стигна до тук? Какво следва? Борислав Генов, директор банкиране на Дребно на Unicredit Boombank е в студиото. Здравейте! Здравейте! Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Защо се стигна до това да се спират срочни депозити? Всъщност, вие като банка какво печелите от това? Какво спестявате? Всеки продукт има своя смисъл на пазара. Депозитите като продукт съществува за това всеки един да може да задели някаква сума пари, която да спести и да получи някаква доходност от нея. Тоест всички очакваме, като сложим 100 лева на депозит, за една година да получим някаква доходност от него. Настоящата ситуация на пазара не предполага това нещо и всъщност това, което се получава в момента по депозитите е нула. Тоест този продукт сам по себе си в момента няма своето значение и не произвежда това, което би трябвало да произведе за клиента. Има и други такива продукти, понеже просто лихвите така или иначе са прекалено ниски. Не се ли крие зад това действие по-скоро, как да кажа, чисто така завуалиране и прикриване, че няма да кажете, имаме вече отрицателни лихви, които ще сложим на тези банкови продукти? Не, ние всъщност това, което правим и предоставяме като алтернатива в момента на клиентите, именно за да премахвайки депозитите, срочните депозити, както споменахте вие, разработихме много други продукти. Ние специално като група, която оперираме в цяла Европа, имаме пазари, в които да, съществуват отрицателни лихви. Виждахме, че в България нещата ще отидат към нулеви лихви поне. И затова бяхме подготвени и направихме много продукти, които дават възможност на нашите клиенти да инвестират парите си или да ги заделят по различни начини. Като допълнително пенсионно осигуряване, застраховки или инвестиции в взаимни фондове. Тук, разбира се, всеки клиент си взима решение за себе си, какъв риск би желал да поеме. Съответно, това е свързано и с евентуалната доходност, която би могъл да получи от инвестицията, която прави. Но ще видиме да отпадат и други банкови продукти, нали? С оглед това, че очакваме инфлация, с оглед това, че казахте и вие, нали, отрицателни лихви. Т.е. тенденцията следващите 1-2 години ще бъде долу-горе, може би, такава. Аз лично не очаквам това нещо да се случи или поне не в такъв кратък период. Истината е следната, че пазарът на пари е като всеки един пазар и си има своята икономическа логика. И в момента ситуацията е следната. Както вие споменахте, 63 милиарда са спестяванията на физическите лица. Общо са 100 милиарда. Мисля, че този месец всъщност успяхме да преминем 100 милиарда в май месец, визирам. Същевременно към това нещо са 68 милиарда кредити. Тоест, да го направим по-просто, за 100 лева привлечен ресурс в банките има 68 лева, които са раздадени на кредити. И това се случваше в последните години. Просто депозитите винаги растяха много по-бързо, отколкото кредитирането. Мисля, че 2012 година, т.е. представете си преди 10 години, бяха изравнени, бяха 50 милиарда лева кредити, 50 милиарда лева
депозити, имаше някакъв баланс. Банките се опитваха да привлекат ресурс, тъй като имаше търсене от бизнеса, от частните лица да вземат кредит. В момента се получава, че депозитите всъщност са много повече, отколкото търсенето на кредитирането и инвестиционните проекти, които имат смисъл. Но пък се вдига кредитирането. При вас как се отчете това? Расте. Това е така. Въпреки COVID, въпреки цялата ситуация, кредитирането расте и жилищното, и потребителските кредити. Всъщност, ако не се лъжа, март месец по статистика на Българска народна банка е месеца с най-високи, исторически, да, откакто има статистика за това. В този смисъл обаче може ли да очакваме това, което всеки го интересува, да има покачване на лихвите по кредитите? Не мисля, че при дадената ситуация е така. Все пак и цената на кредита е производна и от цената на депозита. Тоест хората, които имат депозити в момента, казват получаваме нула или почти нищо, но пък, както виждате, в кредитите това се отразява като спад на цената на кредита, защото двете неща са взаимосвързани. През изминалата година, даже година и нещо, всъщност ви се наложи големи и на вас, и на останалите банки да направите доста провизии. При вас какъв беше ръста на провизиите? Как сте в момента? Това, което мога да ви кажа, е, че от клиентите, които физическите лица, т.е. като основна група, ние имаме над 1 милион клиенти в България, около 10% от тези, които имаха кредитиране, кандидатстваха за гратисен период, и т.е. за мораториум върху плащанията им. Това, което виждаме, е, че в момента, когато излезете извън този гратисен период, около 10% от тези 10% практически все още изпитват някакви затруднения. Останалите 10% успяват от тези 10%. Точно така. Тоест, говорим за неголяма, да, сума от клиентите и неголяма брой. Това е в частта на физическите лица. Разбира се, има клиенти, които имат затруднения все още, най-вече в секторите, които бяха най-много засегнати, които са работещи там, като ресторантьорство, хотелиерство, туризъм. Но в другите, както виждате, пък има сектори, които се развиват всъщност по-добре. Сред фирмите по-скоро, да, извън физическите. В фирмите по-силно засегнати са, разбира се, малките и средните предприятия. Затова е хубаво и тези схеми, които се слагат като подпомагане, и ние сме основен участник. Какво искат те всъщност, да рефинансират или какво? Да, трябва им, как да кажа, помощ в този момент, за да могат да преодолеят момента и след това да си продължат бизнеса. Ние в последните месеци се доказахме и като основен партньор на тези мерки. Около 35% по последна информация от всички тези мерки, които са всъщност в последните месеци насочени към бизнеса, към малки и средни предприятия, минават чрез нас. И банките всъщност, специално и нашата банка, ние сме част от решението. Както и преди мен министъра спомена, тези суми, които тепърва се дават като кредитиране към фирмите, те минават през търговските банки, през нас. Какъв е интересът всъщност към тази нова мярка, която ББР също ще е гарант? Все още е малко рано да се каже, тъй като беше стартирана много наскоро, но видяхме, че в предишните имаше интерес. И винаги, когато има някаква интервенция като гаранция на част от главниците и така нататък, разбира се, става по-достъпен за тези фирми и им облегчава условията. А както и за нас, самия процес става по-лесен. Крие ли някакъв риск? Имате ли някакви притеснения от гледна точка на мярката и от това да се включите? И всъщност как ще се включите? Колко ще се включите? Както ви казах, ние в момента представляваме практически всеки трети лев, който минава през тези програми, минава през нашата банка. Така че ние искаме да си запазим това нещо като участие. Пак трябва да видим какъв ще бъде интерес и от самия бизнес, но предполагаме, че ще има. Но предполагам, вътрешно сте си направили разчетите. Знаете долу-горе банката с колко ще си е сложила лимит да се включи. Разбира се, както ви казах, ние се опитваме да си запазим дела, който имаме в момента, т.е. да бъдем основен партньор в тези програми. И също така, отново искам да подчертая, за нас това е проблемна ситуация, която се създаде покрай целия COVID. Банките и специално ние сме част от решението на това нещо и от правенето на по-лесно да минем през тези моменти. Да, обаче една от основните критики е, да речем, освен депозитите, с които започнахме, са и ръста на банковите такси. Защото там, особено през последната една година, колко, например, при вас са пораснали? Основно за поддръжка, да речем, и за разплащания. Не бих го обобщил така, като банкови такси, общо да кажем, че има нарастване. Със сигурност има сегменти, в които има нарастване, както и при нас. Това по-скоро са за сегменти и за операции, които се извършват в филиалите, т.е. физически вътре. Но ако погледнете разплащанията, които се случват през мобилно банкиране или през онлайн, всъщност там няма промяна и всъщност клиентите се преместват повече в тези канали. Но каква част от клиентите ви са онлайн?
Ами, за наше щастие, тъй като и това ни е част от стратегията за лесно банкиране, ние много инвестирахме в последните години също в дигиталните ни канали. И всъщност COVID направи като измества, катализатор. Да. Въпросът е, че все още не са ли по-консервативни хората? Какъв дял долу-горе от клиентите ви са? Ще ви споделя при нас каква е ситуацията. 50% от клиентите ни, както ви казах, имаме над 1 милион клиенти, които са активни, ползват електронните канали за ежедневното им банкиране, което е, мисля, че е доста приличен процент. 90%, защото тези 50% от клиентите генерират около 90% също от плащанията и те също минават през тези алтернативни канали. Тоест тези хора не отиват в филиала да се редят на опашка, да срещат с други хора, а действително и това беше много-много дългосрочна наша стратегия, за да достигнем до тези нива. Ако гледате макроанализите, спомням си за Евростат, имаха статистика, че от 5% България пенетрация на проникване на интернет банкирането сме достигнали 9 и сме на едни от най-последните места в Европа. В Европа. Вижте, винаги аз го гледам от положителна гледна точка, че нисък старт също дава възможност за много добро развитие след това и ръстове, така че трябва да го погледнем и от тази гледна точка, но при нас специално това е изключително голям фокус. Не, така е. Въпросът е, че в тези 50% пак от вашите клиенти, те също усещат това, за което заговорихме за банковите такси. Вие не казвате, нали, колко е ръста при тях, но всички го усещаме и всички го изпитваме и има едно усещане, че в крайна сметка заради трудностите, през които е минал банковия сектор, заради това, че лихвите са по кредити също са по-ниски и така нататък, се опитвате да компенсирате през тях. Както ви казахте, и депозитите също изпадна цената, така че има някаква компенсация дори от самото това нещо. По-скоро нас като стратегия да изместим хората наистина да ползват повече дигиталните канали, а не да отиват в филиалите. За това, което забелязахме също по време на COVID, който действително много помогна в това отношение, че хора, които за първи път го питат, е трудно, нали? Но един път направиш ли го? Аз винаги го сравнявам с децата ми, когато за първи път си спомням, когато са опитвали сладолет. Нали, понеже е студено, когато го приближиш към него, се стресира в началото. Но един път, като го опита и след това няма край и не спира. Добре, благодаря ви много за това участие. Така се разделяме. Ще се видим следващата сряда точно в 21 часа. Останете с програмата на БНТ.